Здравейте! Здравейте, уважаеми слушатели, родители! Аз съм доктор Емилия Баева и днес имам удоволствието да ви запозная с една тема за едно страдание, което е безобидно, но по-скоро неприятно и отблъскващо на вид. Темата на моята лекция днес е «Кога се появява ечемикът на окото?» Една тема, която е породена от вашето любопитство и от вашето желание да научите повече за нея. Поради незрялата си имунна система, децата са предразположени към това безобидно страдание, което представлява гнойно възпаление на мастните жлези, разположени по ръба на клепача, или възпаление на потните жлези. Страданието се нарича ечемик, а в медицинските среди и в нашата литература е наречено хордиолум. Освен поради незрялата имунна система, страданието се причинява по-често в детската възраст и поради по-лесно замърсяване на окото от мръсни ръце, тъй като всички знаем, че децата поради недобре изградени все още хигиенни навици и не спазване на добра лична хигиена, много по-често докосват своите очи с замърсени ръце. За щастие, ечемикът на окото е по-скоро отблъскващ на вид, отколкото опасен за здравето или за живота на малките мълчугани. В следващите няколко минути моята лекция ще се спре на следните по-важни моменти. Описание на заболяването, причини за неговата поява, как се диагностицира, как се лекува, какво трябва да знаем всички ние, родителите, за да предпазим детето си от поява на ечемик. И така, какво представлява ечемика на окото? Както казах в началото, това е едно остро, гнойно възпаление, което възниква в резултат на инфектиране на космените турбички на ресниците или мастните жлезички, които са разположени по краищата на клепача. Понякога във възпалението се въвлича и околната съединителна тъкан, нарича се с термина хордиолум, едно често срещано състояние, дължащо се на запушване на мастната на жлезите в клепача. Когато жлезата е запушена, мастният секрет, който тя по принцип нормално образува, се задържа и в резултат на това се появява една своеобразна бучица. Как бих описала заболяването, за да може да го разпознаете лесно. Това образование най-често е зачервено и болезнено. Много често запушената жлеза се замърсява с бактерии, което води до засилване на възпалението. Болката се засилва, засилва се зачервяването на окото и понякога даже може да се появи зачервяване на тъканите, които се намират около окото, а в най-тежките случаи и на бузата. Бучицата, която се образува в началото, може да бъде насочена навън или навътре към окото. Често пъти тя се вижда като една малка или по-голяма белезникава или жълтеникава топчица, която прилича на пъпка. В повечето случаи клепача се подува. А когато запушването на жлезата се освободи, тогава изчезва и ечемик. А когато се дренира гнойта, ечемикът пробие сам, инфекцията стихва. Кои са причините за появата на ечемик? Както каза, най-често ечемика се дължи на запушване на отворите на мастните жлези на клепачите. А в голям процент от случаите към това запушване се добавя
и инфектиране с бактерии, най-често така наречените бактерии стафилококи. При повишено образуване на мастен секрет от жлезата, така наречената себорея, увеличава се възможността, повишава се възможността за поява на ечемик. Кои са предразполагащите фактори, които всички ние трябва да познаваме, за да можем да предпазим детето си от появата на ечемик? При големи деца неправилно или нередовно премахване на грима от очите, използване на козметика с изтекъл срок на годност или козметика, която се използва от други хора, предаване на козметика от приятелка на приятелка, но разбира се и от майка и дъщеря в семейството. Лоша лична хигиена, докосване на очите с мръсни ръце, възпалителни заболявания на клепачите, стрес, хормонални промени. Ечемикът е заболяване, което се развива особено често в пубертета, когато по принцип е повишено хормоналното производство, както и производството на себо от мастните жлези. Друг предразполагащ момент – това е диабет. Поради слабост на съдовете поначало, както и склонността на всички деца с диабет, да развиват по-често инфекциозни и възпалителни заболявания. Тъй като се касае най-често за запушване на мастни жлези, високото ниво на мазнини в серума, при най-различни заболявания, срещащи се в детската възраст, разбира се, има наследствена предразположеност, както и намаляване на защитните сили на организма. Искам да запомните, уважаеми родители, че ечемикът, особено неговото повтаряне, е сигнал за това, че при вашето дете има нарушение в имунната система. Не бива да пренебрегваме и факта, че ечемик се появява най-често заедно с някои хронични заболявания, предимно на храносмилателната система и захарен диабет. Както казах, инфекцията се добавя с замърсени ръце, от които в турбичката, първоначалната бучица, се наслагват бактерии. Много от нас са имали това неприятно страдание. Крайчица на окото отначало започва да сърби, след това подпухва. В продължение на няколко дни подуването се увеличава, върху него се образува гнойник. Обикновено ние не му обръщаме внимание и пренебрегваме появата на ечемика, но понякога той се превръща в голям проблем. Да не говорим и за това, че детето става неспокойно, то не може да спи нормално, става раздразнително и в лошо настроение. И това именно ни кара да ви разкажем следващите няколко минути, да се запознаете по-подробно с това неприятно страдание. Хората, които рядко излизат на чист въздух, също рискуват, защото в организма не се образуват достатъчно витамини от групите А и С. Какви са най-честите симптоми при това страдание? Най-често децата се оплакват, ако са по-големи, от поява на една бучка в областта на горния или долния клепач. След това следва подуване на клепача около самата бучица. Появяват се болка, появява се зачерваване, окото и съответния клепач стават много чувствителни при допир. В следващите етапи се образува една коричка по ръба на клепача, появява се чувството за парене в окото, понякога може да ни се струва, че клепач е увиснал, детето има чувство за дразнене в окото, зрението му става замъглено и понякога може да се отделя и слузе секрет. Ечемикът е очна инфекция,
която обхваща вътрешната или външната повърхност, както на горния, така и на долния клепач. Затова говорим за външен ечемик и за вътрешен ечемик. Как да ги различаваме? Външният ечемик се развива поради протекла възпалителна реакция в видоизменените мастни жлези, които се намират около косвените фоликули на клепачите. Най-често развитието става по линията на очните мигли. На пръв поглед то наподобява един стандартен фурункул или цирей. Външният ечемик започва с леко зачервяване, след което се появява подуването в съответната област. В следващите дни се развива типичното гнойно образование, наподобяващо, както казахме, кожна пъпка. Имаме силна болка, особено при натиск и при допир. По-късно възпалителните реакции постепенно се засилват, болният започва да усеща парене и щипене в очичките, често поради силно изразение клепач, оток на клепача, даже можем да си помислим, че се развива абсцес. Няколко дни след началото на заболяването започва да се забелязва по възпалителния вал на косменния фоликул появата на един жълтеникав връх. Ечемикът се издува значително и поради изразените процеси на набъбване може спонтанно даже да се отвори и в този момент потича една жълтеникава материя с много гъста консистенция и тогава болковия синдром и този натиск, който се усеща върху окото, изчезва. Намалява дискомфорта и детето чувства облекчение. Оздравителният процес при спонтанния пробив на ечемика протича в рамките на 5 до 10 дни след пробива на кухината. Значително по-неблагоприятно развитие има вътрешния ечемик. Затова то е по-неблагоприятно заболяване. То обхваща вътрешната част на горния или долния клепач и също се дължи на възпаление в видоизменените мастни жлези на клепачите. За разлика от външния ечемик, вътрешният ечемик протича много по-драматично, защото той обхваща обикновено по-голям мастен фоликул. Подуването от тока в засегнатия клепач е много по-изразен и най-важното е, че тъй като се развива от вътрешната страна на клепача, горния, независимо дали е горнен или долен, се получава един натиск върху очната ябълка. И заради това субективните усещания, това, което детето усеща, от което се оплаква, поради което става раздразнително и нервно, са парене, болка, тежест. Много по-силно изразени, отколкото при външния ечемик. Оставено без лечение, заболяването може, както казах, спонтанно да озвучи, но то може да доведе до хронифициране с образуване на една безболезнена маса, в която вече няма инфекция, но тя не претърпява обратно развитие и се нарича халацион. Тази формация може да бъде много голяма, може да причинява зрителни нарушения и да деформира роговицата на окото, когато е засегнат вътрешната страна на горния или долния клепач. При нелечение на вътрешен ечемик може да се развие по-сериозното заболяване целулит, което представлява възпаление на тъканите на клепач. А в по-тежките случаи може да се развие целулит и на околните тъкани. Тоест, от една локална инфекция, от една локална бучица може да се възпали клепача и околните тъкани около цялата очна ябълка. Диагнозата на ечемика обикновено не е трудна.
защото основно значение за това имат оплакванията на малките пациенти и данните от прегледа. При прегледа трябва внимателно специалиста да огледа тъканите около окото, самото око и повърхността на конюнктивата. Задължително трябва да се изследва и вътрешната част на клепача за наличието на вътрешен ечемик, защото понякога той може визуално да не се забелязва, а детето да се оплаква от симптомите, за които споменахме. Рядко може да има ечемик, който да е насочен и навън, и навътре към окото, т.е. да имаме съчетание на вътрешен и външен ечемик. При пациенти с неосложнен ечемик, обикновено лимфните възли, които се намират в региона, т.е. на шията, не са увеличени. Откриването на подути лимфни възли, особено в околоушната област, свидетелства, че инфекцията се разпространява. Още при първичния преглед диагнозата може да бъде поставена веднага. Затова, когато вашето дете има подобни оплаквания, вие посетете вашия личен лекар с желание и молба да се консултирате с специалист. Защото понякога се налага да изключим други заболявания, каквито са фурункулите, каквито са абсесите. Налага се да търсим предразполагащите фактори, т.е. рисковите фактори за появата на ечемика, защото понякога може да имаме една по-генерализирана стафилококова инфекция. Детето да има фурункулоза, да има цирии по кожата на лицето, на гърба. Детето може да има диабет. Може в миналото си то да е прекарало и друг път такава подобна инфекция. Ако се касае за по-големи деца, ние търсим тютюнопушене, търсим полова зрялост във връзка с настъпващи хормонални смущения и повишено образуване на себум. Затова трябва да бъде посетен специалист, защото задължително се изследват очите и за зрителни нарушения и рефракционни аномалии, които също могат да бъдат предразполагащ фактор за развитието на ечемик. Искам да ви кажа, че липсват някакви категорични лабораторни изследвания, които да бъдат специфични за заболяването. И затова при липса на осложнения, лабораторни изследвания обикновено не се правят. Много рядко се налага да се взема секрет от окото за микробиологично изследване. Ако това все пак се извърши, най-често посявките показват развитието на микроба стафилокок, златист стафилокок или другия стафилококус епидермидис. Затова, когато посещавате специалиста, очен лекар, вие трябва да се доверите на неговото мнение само въз основа на извършения преглед. Няколко думи ще ви кажа за това как се лекува ечемик. Едно, по принцип стандартно лечение, както за външната форма, така и за вътрешната форма на ечемик. В началото може да започнем с топли компреси, които да предизвикват разширяване на кръвоносните съдове и по-бързо да се всмукнат течностите от изразения отток на клепач. Може да бъде прилаган някакъв дезинфектиращ препарат под формата на превръзка. Но е редно отново да отбележа, че появата на пъпката на ечемика е сигнал да бъде потърсена консултация с очен лекар, който да предприеме необходимите изследвания до установяване на причината за поява на ечемика и да назначи съответното лечение, а при нужда и хирургично отваряне на гнойната кухина на ечемик. Важно е да запомните, че вие никога не трябва сами да изтисквате или да позволявате на детето да изтисква ечемика, защото това води до изключително повишен риск от разнасене на гнойната инфекция към мочната кухина, към орбитите,
към поява на локален тромбов либид, засягане на един едно особено образование, наречено кавернозен синус, чието запушване е състояние, водещо до опасност не само за здравето, но и за живота на пациентите. Никога, никога не изтисквайте ечемик. Съществуват различни методи на лечение, които аз само ще маркирам, за да бъдете запознати с тях. Но в никакъв случай не прибягвайте до самолечение, не купувайте сами капки или мехлеми от аптеката и не ползвайте това, което е било назначено на ваша близка или на ваша съседка по повод на подобни оплаквания. Само може в началото, както казах, да сложите топли компреси на затвореното око от 4 до 5-6 пъти дневно за около 15 минути. Тези компреси улесняват наистина дренирането, т.е. може по-лесно ечемика да пробие и да отзвучи спонтанно. Тъй като наистина е важно да се знае, че даже без лечение ечемикът може да оздравее за 5 до 7 дни. Но, както казах, може да оздравее. Не е задължително и не е отбелязано, че във всички случаи ечемика може да оздравее спонтанно. Затова посетете лекар. Не го изтисквайте, не го пипайте с мръсни ръце, с риск да стана досадна. За по-големите девойки, които използват грим, когато се появи ечемик, много ви моля, временно преустановете употребата на грим. Не използвайте и никакви очни кремове или лосиони, защото вие допълнително по този начин може да внесете инфекция. Друг важен момент, на който искам да обърна внимание също, че през периода, когато има ечемик, не трябва да се носят контактни лещи, тъй като също те могат да доведат до разпространение на инфекцията върху роговицата. През този период, когато се провежда лечението на ечемика, се използват само очила. Ако има много силна болка, ако вашето дете е станало много раздразнително или много неспокойно, вие без никакви притеснения може да му дадете вътрешно да пие панадол или ибупрофен. Назначаване на антибиотици под формата най-често на кремове или капки става задължително от специалист. А системни антибиотици, които да се приемат през устата или венозно, се прилага много рядко, само в случаите, когато инфекцията е обхванала и други части на окото или околоочните тъкани. При незаздравяващо продължително време или често появяващ се ечемик, също лекарът може да прецени, че се налага да се даде антибиотично лечение през устата. Но това се среща в практиката по-рядко. Най-често лечението се провежда с локален антибиотик под формата на мехлем. И по-рядко лечението на ечемика става с локални антибиотици под формата на капки. Ако въпреки провежданото лечение при вашето дете не настъпи оздравяване, може да се прибегне до хирургично лечение. Хирургичното лечение обикновено на ечемика не налага хоспитализация, т.е. прием в болницата, а тя се извършва в амбулаторни условия. Очният лекар може да направи малък разрез върху кухината, в зависимост от това дали се касае за външен или вътрешен ечемик. Разрезът се прави или от външната, ако се касае за външен ечемик, или от вътрешната, ако се касае за вътрешен ечемик, страна на клепач. След като направи този разрез, лекар обикновено отстранява масния секрет, а ако има и инфекция насложена допълнително, се отстранява гнойта. При децата тази процедура се извършва обаче под обща анестезия, така наречената опойка, защото децата са обикновено страхливи,
децата са уплашени и много емоционални, а за да може очният лекар да работи спокойно, детето също трябва да бъде спокойно. Около една седмица след тази проведена манипулация, обикновено вашето дете ще бъде извикано на контролен преглед. Изключително рядко се налага да се вземе маничко тъкан за биопсия. В тези най-често това се прави, ако имаме съмнение, че образованието не е чемик, а някаква друга форма на кожно заболяване. Разбира се, няколко думи за билколечението. Противовъзпалително действие имат лайката, невенът и копъра. Те се използват във вид на компреси, прави се отвара от тези билки и се използва отварата, след като изтине, разбира се, с нея се напоява един памучен тампон и се поставя върху засегнатото место. Към края на моята лекция искам да ви кажа няколко думи за профилактиката. Това, което аз считам, че е изключително важно в ежедневната практика на детския лекар. Да говори със своите пациенти, да говори с техните родители, как може да предпазва своето дете от различни инфекции. За намаляване на риска от появата на ечемик, най-важното условие е спазването на добра лична хигиена. Учете, съветвайте, приучвайте вашите деца да си мият редовно ръцете, винаги трябва да бъдат чисти. И много важно е да се избягва докосването на очите, както и тяхното търкане. Децата много често, особено по време на игра, по време на игра в пясък, по време на игра на море, поради попадане на малки песъчинки или някакви други дребни предмети, имат навика или получавайки чувство за дразнене и парене в очите, имат навика да търкат очичките, а това много често става с мръсни ръце. За големите тинейджери, всички гримове, всички инструменти, които използвате за лицето и за очите, трябва да се поддържат винаги чисти и да се държат в защитена среда, за да не се замърсяват. И много важно, скъпи момичета, не използвайте и не давайте своите гримови инструменти на други хора. Не използвайте козметика с изтекъл срок на годност, особено козметика, която прилагате върху своите очи. Има проучвания, според които приемът на ленено масло намалява появата на ечемик, но механизмът, по който това става, не е напълно известен, но аз не мога да не го отбележа, за да предпазя, да ви предпазя от задаването на този въпрос. Последните години използването на ленено семе стана изключително актуално и голяма част от родителите ми задават често в практиката въпроса, може ли да се използва ленено семе при определено страдание. Да, и за ечемика има такива съобщения, че може да предпазва, но наистина механизма не е много ясен. И така в заключение за тази кратка беседа ще обобщя следното. Ечемикът на окото е най-често срещаната инфекция на клепач. И ако при едни пациенти тя може да се прояви само един или два пъти в живота, при други деца може да се наблюдава като хронично явление. Преминава бавно за 5 до 10 дни, с много сърбеж, с дразнене, очите стават чувствителни към светлината и много са червени. Добрата новина е, че ечемикът не е заразен и не е симптом на друго сериозно заболяване, ако се появява за първи или втори път. Той възниква в резултат на остра бактериална инфекция на жлезите на клепача, най-често се причинява от стафилококи, най-често се дължи на запушена масна жлеза
от замърсяване или от възпален фоликул в основата на миглите. Понякога и чемик на окото може да се развие от неподходящ грим, от споделяне на декоративната козметика с друг човек и от, разбира се, от прекалено много стрес в ежедневието. В някои случаи процесът може да обхване целия клепач, да се разпространи към очната ябълка, както и към слъзните жлези и към слъзните сакчета. В зависимост от това, в коя част на клепача се проявява възпалението, се наблюдават два вида ечемик. Външен ечемик. На ръба на клепача най-често се появява малка болезнена подотина, която след няколко дни се превръща в гнойна турбичка. Обикновено процесът започва с заразяването на един космен фоликул и постепенно се възпалява целия ръб на клепач. Когато ечемикът на окото набъбва, той заразява и запушва околните жлези и тогава вече се появява болка и дискомфорт. Тогава се оформя и турбичката и след известно време тя се отваря от само себе си. С това болката и оплакванията на детето намаляват и изчезват. Но най-често външният чемик на окото се наблюдава на горния клепач, но е възможно да се появи и на долния. В някои случаи, когато имунната система контролира много добре инфекциозния процес, ечемикът даже може да не се вижда и да не се развие във външна гнойна турбичка. Но въпреки всичко, той пак много боли. Вътрешният ечемик на окото е по-тежката форма на стафилококковата инфекция и се проявява под повърхността, най-често в средната част на клепача. Това го прави по-болезнен от външния ечемик. Поради образувалата се гной се появява едно твърдо белезникаво възелче, което създава усещането за наличие на чуждо тяло в окото. За разлика от другия вид ечемик на окото, който може да се пукне от само себе си, вътрешният ечемик на окото най-вероятно ще бъде подпомогнат от лекарска намеса. Защото при вътрешния ечемик лечението може да продължи и с месец. И накрая ще повторя някои от моите съвети. За начало не опитвайте да изтисквате гнойта. Това може да доведе до разпространяване на инфекцията по кръвоносните съдове. И вие само си представете какво сериозно усложнение е това. В моята практика има един такъв случай. Стигна се до менингит, сепсис, с много тежко и продължително лечение на детето в болнични условия, което за щастие на всички нас, лекуващите лекари и родителите, завърши с оздравяване. При развиващ се отток вече много са опасни и топлинните процедури. Сухо, топло е възможно и препоръчително само съвсем в началните стадии на процеса. Народната медицина разполага с някои препоръки, както казах, компреси с лайка, с невен, с алое, но най-добре посетете лекар за определяне на адекватна терапия. Кога можем да смятаме, че процесът се разпространява? Когато имаме засилване на болката, когато имаме зачервяване, когато имаме повишена температура на тялото и увеличаване на локалните, най-често околушни лимфни възли. Надявам се с тази моя кратка беседа да съм ви помогнала да обогатите своите познания за ечемика на окото и в следващите няколко минути съм готова да отговарям на вашите въпроси. Мариана от Кюстендил пита: заразен ли е ечемик? Аз имах възможност по време на моята лекция няколко пъти да обърна внимание на това, но отново ще повторя. Ечемикът сам по себе си не е заразен. Тоест, ако вашето дете
контактува с някой, играе с някой, който има ечемик, той не може да го зарази. Само че заразяване може да стане, ако се използват общи гримове, общи кърпи, ако се разтърква лицето и наличния гнойник на окото. Когато се използват освен общи гримове и общи кърпи за лице. Или когато гнойника спонтанно се пробие, пипа се с ръце и с тези ръце се докосват и други деца. Искам да обърна внимание на нещо, което пропуснах да кажа. По-често жените и момичетата страдат от ечемик. Вероятно, обяснението за това е, че жените по-често докосват своите очи, защото се гримират. Но в децата, в по-малка възраст, няма разлика в това дали ще бъде момче или момиче. Двата пола боледуват еднакво, защото децата по-често докосват своите очички и те по-са склонни към инфектиране заради неосвоената все още лична хигиена. Таня от Хасково пита. Имам дете на 5 години. В началото на годината при него се разви точно такова образование, което личният лекар прецени ечемик. Без да се консултирам със специалист, той ми назначи лечение с антибиотик под формата на мехлемче. Мехлема се нарича Тобрекс. Няколко дни след започване на лечението, болката и зачервяването на детето ми отзвучаха, но остана една малка подутинка, която не го боли, но която периодично той усеща като някакъв в нея той усеща някакво чувство за парене. Какво ще ме посъветвате да предприема? Благодаря за въпроса. За съжаление, понякога наистина ечемика не само, че не оздравява спонтанно, но дори при правилно проведено лечение с антибиотичен мехлем локално, той се организира, гной няма, но остава една съединителна тъкан под формата на тази бучица, която наистина периодично може да създаде дискомфорт. Това страдание вече не се нарича ечемик, а се нарича с името халацион. Моя съвет към вас е, посетете личния лекар с желание да извършите консултация със специалист-офталмолог. Най-вероятно ще ви бъде препоръчано оперативно премахване на този халацион. Една не сложна, краткотрайна операция, която ще бъде извършена под обща анестезия в амбулаторни условия. Не се страхувайте от тази манипулация. Благодаря ви, родители. Ако имате други въпроси, те ще ми бъдат предадени от организаторите на сайта и аз с удоволствие ще ви отговоря в писмен вид. Благодаря ви, че отново тази вечер ние бяхме заедно, за да си помогнем в отглеждането на нашите деца. Приятна вечер!